приложение и в България. Осъществяването на този проект ще бъде от ключово значение за дългосрочното развитие на община Своге и на региона. Инвестицията ще създаде условия за многостранен и устойчив местен бизнес, ще стимулира потреблението и търговията и ще намали претенциите на общината към републиканския бюджет, поради нарастването на собствените приходи от данъчни постъпления и от дяловото участие в ВЕЦ Своге ООД. Ползите са тези водни площи, които ще се получат при бентовете на ВЕЦовете. Именно те ще способнат за това развитие на този туризъм, който ние искаме във всичките му форми. Рибовъдство, водни спортове, а както и възможност за изграждане на такава модерна хотелска база. Проектът е съобразен с дългосрочната енергийна политика на България, както и с подписания протокол от Киото за занижаване на парниковите газове, предизвикващи парников ефект, чрез насърчаване на добива на електроенергия от възобновяеми източници. Реализацията на каскадата отговаря на изискванията към всички страни, членки на Европейския съюз. През 2012 година ВЕЦовете от алтернативни източници в България трябва да са 12% от общия добив. През 2006 година електроенергията в България е била добивана 60-70% от атомната централа, 30-32% от ТЕЦ и само 3-4% от ВЕЦ. Използването на възобновяеми енергийни източници е важно решение на развитите държави за намаляване зависимостта от доставчиците на петрол и природен газ и е пръв помощник в борбата срещу замърсяването на планетата и глобалното затопляне. Днес да произвеждаш енергия от вятъра, водата или слънцето, за някои още звучи екзотично. Но има и е имало знаещи хора дори преди 500 години, за които това е бил най-правилният и логичен избор.